Превзема я силния аплодисменти за София Иванова от Варна! Yeah.
силни аплодисменти за нашата звездичка, само на 8 години от Варна, София Иванова. Знаеш, малко ми напомняш за Тейлор Суифт, пожелавам ти, като пораснеш да станеш поне толкова известна и толкова грамита, като нея да спечелиш. Благодаря. Ама едно птиченце ми каза, че ти пееш и фолклор. Вярно ли е това? Или не? Имала си даже колко? 19 нови проекта, песни с участието на квартет Славей. Да кажем да. Да кажем да? Искаш ли да ни спееш едно кратко фрагментче от нещо любимо твое? Сега тук за всички. Специално не е по сценарий. Ако искаш, разбира се, да поздравим хората от Приморско и всички гости. Добре. Окей, добре. Когато си готова, съвсем кратичко, каквото прецениш ти, каквото ти е любимо. Добре. Окей. 3, 4. Седен ке се кладе, оде ваке младе. Седен ке се кладе, оде ваке младе. Шию плето бою, паси поиграю. Шию плето бою, паси поиграю. Само бела неда, одалеко гледа. Само бела неда, одалеко гледа. Пана дружки дума, удрило ви чума. Пана дружки дума, удрило ви чума. Браво, браво, много ти се отдава българския фолклор. Аз се почувствах като на Руженския събор. Браво, страхотна си София. Много ти благодарим.